Христо Бонев за Димо Бакалов, футболист номер едно на тази среща. Честито, заповядай бутилката шампанско. Кажи ми първо, как видя матча отвътре? Можехте да го решите доста по-рано, обаче накрая треперихте. Благодаря първо за наградата. Да, можем да го разделим матча на две полувремена. През първото полувреме стояхме доста добре, получаваха ни се нещата, бяхме доста агресивни. Това, което бяхме го замислили, се получи и радостното все пак, че победихме. Към попадението, обясни ми първо ситуацията, защото не за първи път бележиш през този сезон по подобен начин. Много добре намираш празните пространства и се възползваш от грешките в противниковите отбрани. Да, просто прочетах ситуацията, че Весо Марчев така ще изкара и тайминга най-важен. Паса беше просто великолепен. Знаеш, предполагам, че тази е най-резултатната ти кампания до момента в кариерата ти. Шесто попадение за теб в първа професионална лига. Колко можеш още, защото има достатъчно време до края на сезона. Си обул головите обувки. Да, добре вървя за сега. Все пак има още доста мачове до края. Дано да продължавам така и за сега съм спечелил един бас срещу господин Чавдар Цветков. И... Какъв е баса? Доста неща. А какво трябва да направиш ти? Да вкарам 6 гола до края на сезона, така че съм го направил, вече имам доста мачове до края и мога да продължавам да ги направим двуцифрови. Как е атмосферата сега в Локомотив? Пловдив много променен отбора, много хора си тръгнаха, други дойдоха, ти си един от тези, които останаха обаче. Ами да, доста момчета се тръгнаха, дойдоха доста нови, доста млади. Трябва е малко време да се климатизират, но мисля, че добре се вписва в състава. Намалихте доста изоставането си до шестото място. Беше 7 точки преди началото на този кръг, сега е 4. Предстои в следващия кръг двубой със Слави още един отбор, който е около вас в класирането. Ако спечелите онази среща, тогава ли вече можем да говорим, че Локомотив Пловдив е реален претендент за място в топ 6? Мислите ли за това изобщо? Ами да, мислим се го. Обаче нека така да вървим стъпка по стъпка, матч за матч. Не си правим някакви сметки. Важното е да изпълняваме указанията на треньора. Резултатите няма да закъснят според мен. Продължавай с головете поне до 10 да ги докараш до края на сезона. Ти пожелавам Димо Бакалов, футболист номер 1 на тази среща. Именно неговото попадение раздели Локомотив Пловдив и Пирин. Той бе голмайсторът, който донесе първата победа на Локомотив Пловдив под ръководството на Бруно Акрапович.